5 причини защо да приемаме алоe вера гел. Номер 1. Подкрепа за имунната система. Тъй като нашата имунна система работи 24 часа в денонощието, тя има нужда също от подкрепа. Алоe вера гелът е точният помощник. Той ни дава неизчерпаем арсенал, от който да черпим сили. 2. Детоксикира и прочиства организмът като цяло и дебелото черво. В резултат на стрес, на неправилното хранене, на прекомерната употреба на алкохол и на цигари в организмът ни се натрупват различни шлаки и отлагания, които са предпоставка за развитие на редица заболявания. Номер 3. Стимулира и подобрява нашият метаболизъм, в резултат на което се регулира и нашето тегло. Номер 4. Приема на 90-100 мл на ден е напълно достатъчен. Той ни дава дневната доза витамини, минерали и микроелементи, които са напълно достатъчни, за да се чувстваме жизнени и енергични. Номер 5. Изключителен помощник в борбата с различни кожни проблеми, раздразнения, акне и косопат.